And action. Wrócisz mi pasztą. Action. And action. Пак трябва да ходим. Защо трябва да ми снимаш лицето? Защо трябва да има такъв кадър? Ще го видиш като так. Добре, хай. Хай. Когато съм тук си пърна. Доволно, че тук ще движа. В началото какво беше? По-високо. Мотивацията. Сега е минус 10. Ти ще ми писна. Е, вече. Move it like this. Move it. I like to move it. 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 Woo!